Познай кой съм аз! Така хора, вие сте това. Ей! Добре, от анимационен ли съм? Мъж ли съм? Да. Мъж съм от анимационно от Cartoon Network ли съм? Не. От Disney Channel ли съм? Не. Не? От Nickelodeon ли съм? Не. Фа, Netflix? Не. От Netflix също ли съм? От HBO? Не. От анимационно ли съм? Да. Сериозно? Да. От аниме ли съм? Не. Не съм от аниме, от филм ли съм? Има фактически филм и сериал. Добре, а филма игра ли? Не. А имам ли игра на версия на Не. серията? Значи съм само единствено анимационен. Поне известен ли е героя? Мисълното ми е известен за детството ни. От ледена епоха ли съм? Не. Зелен ли съм? Да. Зелен съм, Шрек ли съм? Не. Супер 7, на който го помня, Вие знае сте за какво легенди. говорим. Побити ли? Да. Побити ли съм? Да, които ви го даваха. Аз гледал ли съм го? Би трябвало да си го гледал, даваха го някога в Несънчо. Сънчо го даваха по БНТ. Не значи, обърках се. Аз съм крокодила Гена, нали? Да. И да, гледал съм го. Аз съм крокодила